Ще е дъжд, аз готова. Чакай сега. Стой. Ето се. Чакай, Борко, малко остана. Така. Живеем съвсем нормално. Отстрани погледнато, може би изглежда така нестандартно, даже може би някой си помисли и налудничево. Това, че компания имаме от различни животни. Гледаме ги като наши приятели, а не с статут на животни. Добро утро, магаренце. Кой обича мама? Кой обича мама? Колко обичаш мама? Хайде с мен, хайде, Биби, хайде, Биби, хайде, Мири, Мирко, хайде. Добре, магаренце. Как вкусно мирише, ако бях магаренце, ще да се нареда и аз до вас. Я да видим. О, не така. Не се бърза толкова. Хайде, ама. Хайде, Мими. Ами преди 20 години с Виктор бяхме още гаджета и много ни липсваше природата, тъй като нито той, нито аз имаме баби на село и сме си кореняци граждани. Той от София, аз от Варна. И както се разхождахме из града и той имаше един апартамент в София, който искаше да продаде и да си купи апартамент във Варна, но веднъж разхождайки се покрай една градина минавахме и решихме да преживеем приключението, да си купим къща на село и да бъдем по-близо до природата. Направихме го. Айди! Тогава и аз работих в града, той също. Прихождахме в почивните дни. Дай. Айди, Майя! Един ден, когато се връщахме рано сутринта от село към града, за да се отидем на работа, и попадам на вестник по звънете, не знам за какво го отворих, някакси спонтанно. И първата обява, която ми попадна така пред очите, беше: продавам конче, малко конче на 5 месеца за 150 лева. Хайде. Аз не търсих нищо за купуване, но просто реших, че някой изтървал нулата и от любопитство се обадих. И това беше мига, в който една жена с много приятен глас и много загрижена каза, че търси отчаяно някой читав купувач на любимото й конче, тъй като майката била пак бременна и не иска да го продава на място, където ще го мъчат. И аз спонтанно реших да го откупим. И цялата фамилия, включително и Виктор, скочиха срещу мен, как живеем в града. Може да имаме къща на село, но кон. Хайде, кой ще излиза? Хайде навън. Нещо се разболях от тази идея и... Кой обърнал кофата тук? В такива моменти сякаш човек взима някакво решение. Обадих се на моя приятелка астролог. Астрологката направи така наречената си Настя съпоставяне и каза: вземи този кон, той ще промени живота ти. Хайде, ти не виждаш, аз съм ти очите. Хайде. Ти ще се впишеш в нещо друго, което няма никаква връзка с това, което правиш в момента. Аз тогава работих като козметик. Тук е едно.
Така попаднахме на село и точно там се сблъскахме с истинската жестокост върху животните, която ни е обягвала по времето, когато сме живели в града. Бяхме свидетели на убиване на пуяк, кръвта му върху белия коледен сняг, на жестокото заколване на прасе, на кози, яренци и такива неща. И тогава аз отвирах в себе си болезнено състрадание към всяко живо същество, което изпитва това насилие. И така започнахме. Понеже очаквах, че нали, ще имате ангажимент, обаче много добре. Много ми е приятно. Добре дошли. Красавице! В интернет с мен се свърза интелигентен, много фин мъж от София, който изрази възмущение от обява, която гласеше: продавам магари идеално за клане. Искаха 300 лева за магарето, човека изпрати сумата и магарето дойде при нас. Беше с толкова големи 10 см рани на гърдите от хамут, който не е по мярка. Тя е бита и карана пряко селите си. Пуснахме в интернет събитието за това магаренце и се намериха виртуални усиновители веднага. Това е един рок състав Millennium X, които плащат 50 лева всеки месец да е жива и здрава магаричката им, когато имат възможност, идват да си я видят и да я разходят. И още едно магаренце имаме Борко, което го спасихме, беше определен за лъвовете в Варненския зоопарк, тъй като е бил отново агресивен. Те стават агресивни след като се малтретират. То е нормална реакция. Бяха скъпи магаретата тогава, искаха 500 лева за него. И пуснахме обява, че един живот струва 500 лева и за 3 дена се събраха парите от хора, които се чувстваха на животното, и Борко е при нас. В нашата ферма убежище ние по един наш си начин, може би самодеен, се опитваме така да развиваме доброто. Споделяме доброто и с децата, и с техните родители. Когато децата се докоснат до животните, по този начин ние ги печелиме за нашата кауза, да обичат животните. Направо на сламата. Директно на сламата заминаваме. И въобще да бъдат състрадателни към целия свят. Ние не сме църква, но проповядваме любов. Според нас това е един от основните проблеми на съвременното човечество. Липса на любов. В началото бяхме съвсем сами, впоследствие се появиха и други хора, които по един или друг начин ни помагаха с храна, с средства, с материали. За наша радост, така последно време почнаха да идват и млади хора, доброволци, които също изпитват съчувствие като нас и състрадание към животните и ни помагат в тази дейност. При нас работата никога не свършва. Много хора си мислят едва ли не, че тези животни са някакви машини, които могат да се спрат в даден момент, да си починат, но няма такова нещо. Няма събота, няма неделя, няма празник, няма делник. Работата е постоянна, всеки Божий ден. Това за нас не е бизнес. Веднага правя. Още утре.
Много често се случва така, че ние се лишаваме от доста неща в името на това, което правиме. Даже много често ни питат хората, вие кога почивате, не излизате ли в отпуска, и ние такива неща. Големия кон Бинго, който миналата зима го спасихме от колене. Дойдоха тук едни хора, които продават животни, за да питат дали ние продаваме животни. И ние казахме, че не продаваме животни. Отвориха вратата на камиона, за да вземат някакъв пъпеш и видяхме главата на Бинго, който беше натоварен в камиона. И питахме къде го карате и те казаха, че трябва да отиде на много лошо място, защото го болели краката и не искал да върви. И решихме да го откупим. Свалихме го от камиона. А това са гъските, имаме ги от яйца. Пуйка, която снасяше яйца, но кучетата ги изяждаха, легна да мъти на гола земя и сложих 2 яйца на гъски. Нямаше други, просто сложих гъски. Гъски на пуйка. Гъски на пуйка. И тя ги излюпи. И ми казаха да ги взема веднага, за да не ги изкълве. С животните може да се разбереш по-добре, отколкото с някои хора. Едно животно никога не може да научи на някакъв порок. Животно може ли да научи да пушиш цигари, примерно? Да пиеш алкохол, да се дрогираш, да бъдеш сериен убиец, педофил или каквото ти дойде в главата. Няма как да стане. Аз не познавам такова животно. Какво ви става днеска? Подкачихте ли? Няма да те предаде, показва си обичта и е благодарно за това, което правиш за него. Докато при хората трудна работа. Сякаш добрите хора някак са свили или се скрили. Донесахме го, защото живеел много натясно в някаква много тясна клетка и просто е пораснал в нея и тя в един момент се е превърнала на петел. Едва ли не е боел всички свободни места и сега живее много добре на свобода е. Интересното при него е, той е много миролюбив, но не дай Боже да се приближиш до някой от животните му, дали гларус или юрдечка или каквото и да е и се хвърля агресивно да хапе. Мисля, че природата в своята гениалност е безжалостна, а човекът е жесток. Проблемът е там, че в много човешки общества все още върви идеята и стремежа за заробване на човек от човек. Затова да се бори за правата на животните, това не е лека кауза. И тук живеят като съдружници по неволя. Пуяк, петел, юрдеч и този голям... Когато застанеш зад позитивни послания, намираш и хора, които не са съгласни с тях и разпознават себе си, може би с някакъв обратен знак и искат да ти навредят по всякакъв начин. След призивите ни за помощ да можем да закърпим покрива, се появи неочаквано едно семейство от Ваймар. С свои усилия и средства ни направиха за една седмица покрива и точно същата тази седмица някой успял да прескочи, има достъп.
и да отреже опашката на кобилата ни майка, както и гривата й с цел назидание, сплашване. Аз не мога да си го обясня по никакъв начин, но за мен това са впечатляващи контрасти. Не сме изплашени, защото аз и си го знам, че страха е най-лошия съветник и това, от което най-много трябва да те е страх, това е самия страх. От всякъде ми казва, че това е навсякъде в страната и дори да намерим начин да се изместим на друго място, ще попаднем на същото, така че то просто се обезмисля. Роско! Зуи! Зуи! Райче! Макс! В никакъв случай не отричаме цивилизацията, но цивилизацията прави така, че изкарва човека навън. Той не може да се фокусира върху вътрешното, духовното. Тук срещнахме вътрешното си спокойствие. Ти какво правиш навън? Тук света изглежда по един съвсем друг начин. Магарета и коне, всичко е оправено. Добре, приключваме. Роско донесе вода, само тази люцерна даме и това беше. Останаха само кучетата. Окей, хайде. Преди няколко години, като ни спряха тока, беше голяма драма. Те казаха, че трябва да се сменя партиден номер. Яко е, нали? Супер, романтично. Не само романтично, чувстваш се като в храм. Отива в енергото. Ама един месец се търкаля там. И ми каза, че трябва да плата 800 лева, за да напишат 4 цифри и да сменят. Не, той просто Роско накрая се ядоса и каза, много ли сте да ги намерите тия пари, няма да им ги дам. Няма да ги дам, бе. Много хора се дадат въпроса, какво правите без ток? Не, бе хора, аз имам ток, имаме апартамент в града, там баща ми, сина ми. В рамките на този месец се оказа, че с Виктор имаме диалог. Чудат са, хубаво, животни тук, за какво ги гледат? Как за какво ги гледаме? Те децата в този урбанизиран свят, те загубиха контакт с природата, бе. Те не могат да различат кокошка от йордек, пуяк, гларус и какво ти дойде на къла. Помня, едно детенце беше казало, козичката, когато порасне, става овца. Въпрос на еволюция. Те не са по-различни от нас. Обичта към животните е просто една крачка към обичта между нас хората. Ако ние не обичаме животните, значи, според мене, ти няма да обичаш комшията си. Трябва да има една толерантност, но това е въпрос на еволюция. Не може един човек, който се отнася лошо с животните, пренебрегва ги и да очакваш той да се отнесе по същия начин към хората. Всеки един от нашите питомци са минали през тази стая като бебета, защото това е стая, в която се социализират животни. Те се свикват с нас и ние ги превръщаме в личности и тези личности показваме на децата. Много внимавай, защото е пораснал и трябва да го съберем, да не се паникьоса лекичко. Леко. Дупето насам, чакай, леко, дето отцапама. Яди сега. Готово, че ще му сгъна ключето. Ай, ти много голям стана, бе. Крака, Затваряй. пази крака. Затваряй. Спокойно, мой човек. Готово.
Ай, добро момче. Хайде. Райче. Райче, хайде. Хайде с мама. Райче, хайде. Хайде. Добър ден, доктор Иванов. Много ми е приятно. Като му отворихме копицето, имаше отлюспено и решихме, че просто се е отчупило копицето и така, и дезинфекцираме нещо от това, обаче последствие се увеличи куцането и видях, че горната част на копицето се отлепва сякаш. По телефона говорих с моя приятелка от Враца, която е фелшер ветеринарен. По друга тема беше и тя ми каза, чист копитен гнилец. До тук това е диагнозата. Доктор не го е гледал. Значи, може ли сега да го... Третирала съм го с боров катран, понеже в интернет четах боров катран за това състояние и да го видим, може би, на полянката, понеже тук е тъмно. Където? Айде, навън, Райче. Айде, ла. Какво ли не чувам, че понякога падало копитото и не може да се възстанови и всякакви такива страхоти, аз не мога да се представя, че с него може да му се случи нещо. Няма. Сега си казвам професионално, което виждам, няма нищо общо с което вие говорите. Животното има някаква травма. Тук. Сега порязано ли, какво и що е. И от тук е входа да работи тая част и тук е болезнената работа. Държи ухо. От това не мога да гледам. Няма, казахте, да мръдне животното и леко. Държи ухо. Пусни го. Доктор Иванов, само да питам нещо за прасето. Много е дебело. Значи тогава го третирахме, беше на диета, цяло лято изкара на тиквички, ябълки, круши, такива неща. Той е виетнамската майка. Виетнамската... Ето там ногти оправихме ногти и всичко. Да. Зимата с какво да е храня? Пак само с плодове. Пак с такива И само това. Никакво зърно, никаква кучешка храна. Кучешка храна не. Щом е много натоварена и трудно се движи, възможно най-леката храна, както и при хората. И да си кара на диета. Миквички, каквото е това. Да не се налага пред доктор Емилова да я пращаме, защото няма отслабване това прасенце. Много благодаря. Имало е много трудни моменти, идвало ни да захвърлиме всичко, да изоставяме, но на следващия ден, като се събуди човек и като видиш очите на животните, после какво ще ги правиш, къде ще ги даваш, къде ще ги разквартироваш, какво ще се случи с тях, то е ясно какво ще се случи и превъзмогваме тези трудни моменти и продължаваме напред. Идвам за пациента. Осмушморок. Не бе. Буте. Така. Готово. Как е, Вера? Оправи ли се от оная история? Оправи се, Косио. Полека минаха раните, синините.